Iser, og vet du hva fars ringer? Det skal. Og dette er for oss, og for kaffe på æren hit. Takk at jeg bra gjør det der, men ja. Jeg tror ikke det er bra æren, så synes jeg. Fett leder inn i magiøsen, ikke? Det er sett opp ikke noe venn i, og som gigante. Super. Så det skal neske se på streamet това. Фабриката за отвари. И май ще сложим ето тука. Може би. Тука няма да споберя, ама. Ей, да, няма да споберя тука. Не знаю защо. Чак, как ти не се поби... О, да, там има една единствена стена. Еми ще го сложим това и тука. О, чакай. Всичките строители са вече заети някак. Чакай, други строител какво апгрейдва? Какво апгрейдва? А, ето това. Да. Ами добре, значи това ще го направя. И сега, може да построим тази фабрика. Чакайте, първата стена да я преместя. Супер. И сега да сложа фабриката за отвари. И ами тук армията още се приготвя. Добре, значи фабриката за отвари сега се построява. Какво друго има за построяване? Дали правим на първо? Е, аз има си джемове. Добре, ще взема още малко джемове. Един единствен джем. Това е просто разочароващо. Ами добре, значи сега ще ми... Какво? Да направим тук няколко атаки. Защото сега не съм правил атаки. Ето, сега съм правил няколко атаки, ама не много. Ама както и да е. О, доста лесно. О, не е много лесно. И аз също да се мисля с някакъв вид, друг вид войник. Да кажем, гиганта, дали ще бъде добър за това? Стрелците не са зле. Аз преди имах цели армии от тях. Само стрелци бяха. Знаете ли какво? Да, стрелци и... може би да, може би не. Да. 100% не е добра идея. Добре, значи така ще се дам на тези войници. И сега да атакуваме. Първо стрелците ще ги оставя ето тук. Трябва нещо да атакува. Ей. Разгад. Сама не беше това плана. Сега съм надавам да такова това. Това да разтанеше бомба. Това е супер. Аре бе, атакувайте кулата. Не сега, не дейте кулата. Атакувайте кулата, бе. 1 милион остана. Има лош един стрелец, ами добро. Е, 50%. Имаме една звезда. Това си е супер. Това победихме, значи. Другият не успя. Всъщност искам да видя. Той как се опита да победи нашата база? Не бих нарекал това добра идея. Да, това определено не е било добра идея. Добре. Хидж дори не успя. Добре, да направим още една атака, викам. Мисля да атакувам ето от тук. Или добра идея ли е? Абсолютно! Супер! Да бях се сетил. Винаги има скрита Тесла. Ем поне да вземем първа звезда.
Най-малко на това се надявам. Първо звезда, супер. Ей, Тесла сега ще ни убие. Гарост. Еми нищо. Ей, победихме пак. То всъщност как са тук? 19% много близко до нас беше. Чакайте да видим. Той как се опита? Не е най-умната идея за атака, сериозно. Ако аз бях тук в собственото си село, тук, то знаете ли какво бих направил? Бих сложил всички си стрелци и тук, да неутрализират те оръжия и тогава бих пуснал миньони. Би било се получила добра комбинация. Гаро, сега някой дето го яви, а това клип сигурно ще използва тая атака срещу самията. Добре, направим още една, още две победи ни трябват. Добре, очевидно всички знаят как ще почне това. Да бях се сетил за това. Гаро, ще изгубим битката. Опитах се колкото мога по-добре. И падна телефона. Малко, ама нищо. Така. О, изгубихме, знаех си това. Добре, да направим още една битка. Този път да се надяваме, че ще бъде добра, хубава, стара, добра, стара победа. Изглежда лесно, ама дали е така. Добре, 100% тук има скрита Тесла. Ей, там, видите ли? Там трябва да има скрита Тесла. Сигурен съм за това. Или бомба. Добре. Пускаме сега всички миньони. Бери, там е няма скрита Тесла, значи. Това не го очаква. Добре, мачо, това ще бъде тризвездна атака. Поне така се надявам. Да, това ще си стане тризвездна атака. Двузвездна, сега ще да е скоро тризвездна. Чакайте да се фокусирам тук върху атаката. 72%. 91%. Три звездна атака. Не, никакъв начин друга да ни победи. Ей, победихме ние. Я той си... Как се опитал да ни победи? 32% дори няма и една звезда. Къде откуда бе? А, той атакува тук ли? Да, ти тук ги атакува. А, гигантите от да ги пуснете. Ето и тука. Един гигант вече пуснете е мъртво. И друга е стара за бедната стена. То си има специална техника, как да се спечели битката. И само аз се знам. И да направим последната и трета победа за деня. О, стига де това, човек ли сега трябва да атакувам? Как се уча? О, добре, Теслата му сега се апгрейдва. Добре, да видим дали планът ни ще проработи. Първо да ги се притрива от тях и тук. Другата. Планът ще бъде пак известна пара.
Аз по тому също се, не беше се апгрейдвала, то това не би било доста добре. Щяхме да имаме сигурно една звезда, даже по-малко. Нямаше никакъв начин да имаме обаче толкова победи. И победата почти е готова, 3 звезди ще бъде пак, 65%. Добре. И битката почти е победа. Още малко стана и... Добре, битката ще бъде очевидна победа. Това го казах вече няколко пъти. Така, ами... 79%. 95%. И последните 5% би трябвало да са тази мина за бомба. Супер! То ние всъщност имаме ниво 4 стрелци. И това беше последната победа за деня. Имаме всички еликсири на света. Добре. Така, значи сега. Да, това трябва да го апгрейдна всъщност. Добре, значи отивам сега на другия остров. Ерваме тук как се получава всичко. Тук мога ли да го апгрейдна набързо? Ей, не мога. Добре, нищо. А так, добре, готова ли е армията? Може да се каже, да, готова е. Ами да намерим някой код да атакувам. Твърде мощен. Твърде слаб. Или пък... Не. Добре, не знам дали да го атакувам тоя. Доста е слабичък. В воен обаче 12 купи. То е много малко количество. Ама не искам да рискувам още купи. Къде му е клановото кралство? Клана се, ако не го е построил, добре. Ниво 6 клан. Ще се надяваме за победа. Атакувайте! Добре. Ами... Това не беше добра идея, май. Мина малко. Добре, пускай. Като те атакуват и там, те ще атакуват и тук. Супер. Добре, имам добро предчувствие за тази битка. Не знам как. Оле, има кула на стрелец, гадост. Добре, все още има шанс да победим битката. Тъй, че да не забравяме това. Супер, ще спечелим битката. Това се е просто супер. Пак мислих, че изгубиме и тъй. Така и винаги трябва да имате някакъв вид войник, където такова въздушни и на земята. Как и да е, сега битката почти ще е победена. И... Добре, 61%. 2 звезди. Дали ще бъде 3 звездна атака? Аз от това се надявам. Ай, ще бъде, да. 3 звездна атака ще бъде. Едва останаха магиосници, само 4, само 4 ледовити и 2 обикновени. И 3 звездна атака, ще да кажа 4 звездна, обаче не, 3 звездна. И ми харесва това. 3 звездна атака. Добре. Ами тази армия готова ли е? Не, ще направя още една седмак. Така... 10 такива и всичко до други ще бъде гиганти. Ами добре, това очевидно ще бъде последното за деня и вече знаете,
Сигурно днеска всъщност, да, днеска ще почна апгрейда за ниво 6. Тогава ще направя пак клип. Така че ще се видим тогава. Виждане, абонирайте се и лайк.